Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV. До мен е Павел, който сега ще ни каже защо има криле на върха си. Уау. За да мога да летя. А каква е историята на другите ти татуировки или поне на тези, които виждаме? Няма да те караме да се събличаш. Не, това не е за да мога да летя, това е защото крилата е символ на свободата. Аз съм безкрайно свободолюбив човек и така. И всяка татуировка си има значение. Сега, ако трябва да ти ги разказвам всичките, ако трябва да ти... Ще излезем допълнително. Да ти ги обясня. Добре, за татуировки за друг път ще си разказваме. Кажи ми, как започна да се занимаваш с музика? И това е много труден въпрос. Не знам, супер от малък. Много отдавна израснал съм в семейство, където съм възпитаван с музика, с рока, с по-късно и с хип-хопа и въобще беше неизбежно. А кои са стиловете, с които разпускаш? Уау, ми напоследък все повече джаз, все повече се връщам към джаза. Нина Симон, Били Холидей, Рей Чарлз, Луис Армстронг, Джон Майер, Моисей, много ме зариби на Джон Майер. Да, и трябва да му благодаря за това. А да очакваме ли джазова нотка в новите ти музикални проекти? Да, определено. Джаз, дъбстеп, хип-хоп, всичко смесено в едно, drum and bass, въобще очаквайте неочакваното. А нещо друго, което ще смесваш, примерно народна музика? Как знаеш какво да ме питаш? Да, напълно нов стил си създавам в момента, народен дъбстеп. Това е толкова различно, че не мога да ти опиша как звучи, трябва да го чуеш, за да повярваш. А кога да очакваме да чуем нещо повече? Тези неща ще ги запазя за след нова година. Допреди това имам супер много проекти, които са започнати толкова отдавна, че сега има момента с Венци. Имаме един тон неща за издаване, микстейпове, участия въобще. А как разпространявате музиката си? Разчитате ли на медиите? Ами ние имаме ясното самосъзнание за това каква музика правим и знаем кои песни са, как да го кажа, са неподходящи за телевизии. За всички останали, които обаче правим с любов и със смирение, разчитаме на подкрепата на телевизии като Music Space за разпространението им. И това е. Един последен въпрос. Какво мислиш за поп-поп певиците? Последен въпрос. Еми да. Добре. Много ги харесвам. Кое по-точно в тях харесваш? Липсата им, напоследък. А смяташ ли, че поп-фолка се развива по някакъв начин? На къде отиват? Защо си говорим за поп-фолк? Говорихме си за джаз до и сега си говорим за поп-фолк. Защото говорихме и за смесване на музикални стилове. Не, няма да смесвам поп-фолк. Сега разбрахте от Павел, че той няма да прави поп-фолк експерименти с музиката си, така че ви оставяме в очакване на новите му проекти, които може да гледате в Music Space TV. Искам моя Батман.